На каква контрола ще се играе този турнир? Турнир е на ускорен шах. Като ускорения шах варират контролите от 10 минути до 25 напоследък най-много. Нашият турнир е, за да се вмести в един ден, сме го предвидели да бъде на 15 минути плюс 5 секунди добавка на всеки ход. Тази добавка какво носи на шахматистите? При застраховка, че няма да изпаднат много остър цайтнот или? Това е едното, и другото е много важно, че когато един шахматист благодарение на своите усилия в играта получи по-добра или спечелена позиция, той по този начин има време с добавката на всеки ход да се довърши успешно започнатото и да приключи както трябва с победа. Значи броя на кръговете е зависим от количеството записали се шахматисти. В този случай в колко кръга е обявен турнира и възможно ли е пък да нараснат кръговете при повече записали се участници? По програма сме предвидили 7 кръга, които ще се вместят в часовете от 10.30 преди обяд до към 16.30-17 часа след обяд. Имахме такъв прецедент тая година при увеличение на участниците в един турнир, нарасна броя над 100, да увеличим кръговете, но този път няма да имаме такава възможност, защото по принцип е ограничен капацитета на клуба и повече от 80-85 участника едва ли ще можем да поемем. Така че кръговете ще бъдат 7 и програмата ще се бъде както е обявена в предварителния регламент. Турнирът е регионален от съседните области, най-много от Варна, Разград, Търговище, Бургас, Плевен ще има, може да има и от други области участници. За сега най-високо в рейтинг листата в стартовия лист е майстора на спорта от Варна Христо Ивелинов, а втори е нашия състезател, млад надежден състезател Християн Илиев. Той има и добри участия на национално първенство. Какво да очакваме от него тук? Да, Християн е нашата гордост за сега, защото е неколкократен шампион при юношите във възрасти до 14, 16 и 18 години. Мога да кажа, че на предния подобен турнир май месец, който проведохме, той се класира на трето място и сега очакваме също добро представяне от него. Надяваме се да дойдат и още по-силни играчи, за да има и по-добра конкуренция, което ще спомогне естествено за повдигане на нивото на турнира, а пък и да бъде много добра проверка за нашите състезатели. Какви качества трябва да притежава един шахматист, за да е успешен на тази контрола в ускорения шах? По-скоро трябва да взема по-бързо решенията по време на играта, защото разликата между ускорения шах и класическия шах е доста голяма. Става въпрос във времето за обмислене. И тук, ако в един момент увлечеш се в прекалено дълго изчисляване на сложните варианти, може да останеш накрая без време и това да влуши качеството на играта и оттам да получиш лош резултат. Така че трябва да се балансира много внимателно между по-бавната игра и скоростната игра. Много е важно състезателя да притежава качеството, да си разпределя добре времето по време на играта. Колкото е по-съкратено времето за мислене, толкова по-чести са и рисковете в играта. Ще видим ли повече отворени дебюти, повече четири на дъската? Надявам се, да. Това наистина е интересно. Когато е контролата по-къса, разбира се, игрите са по-наситени, по-динамични. Надявам се, че имаме много интересни игри и интересни случаи в самите кръгове за наблюдение. Надявам се, че ще има и публика, треньори, родители. Така че ще бъде интересно. Понеже говорим за състезания, няма как да не подминем въпросите за наградите, какви ще бъдат и в какви категории, защото знаем, че в подобен род турнири се премира не само победителя в тях, но и да речем спечелилия при сеньорите, при жените. Да, това е така. При опен турнирите, освен основните награди, които са за наистина най-силните, има и награди, специални така наречените награди, които се дават в различни категории, според решенията на организаторите. В нашия турнир, освен специалните, имаме, както винаги, награди отделно за жени състезателки, отделно за състезатели с възраст над 60 и повече години. Също така имаме, разбира се, и детски награди. Едната е в категорията до 12 години участниците и другата е до 16 години участници. В тези категории са по 3 наградите. Също така имаме и награди за рейтинг под 2000 ело точки и за рейтинг под 1500 ело точки. Всички награди в нашия турнир са парични.